Здравейте! Днес започваме обслужване на двигателя на това прекрасно купе BMW 430 Gran Coupe. Към момента автомобилът е на 245 000 км. Няма абсолютно никакви грешки, няма оплаквания. Страхотен автомобил, на който обаче му е време вече за генерално обслужване, вериги, лагери, маслена помпа, преглед на всичко, раздатка, скоростна кутия, спирачна система. Това е общо взето сериозно обслужване. Мотора работи прекрасно. Следва да бъде демонтиран и ще се видим в час 2.